и моля ви се, уважаеми зрители, да чуете това бижу, което е сред нас тази вечер, за да видите такива млади хора колко много повече правят от изявените дори певци. Браво, Кари, за репертуара, който си подбрал. Оставям на зрителите да го оценят. Ако ни останат няколко минути, ще дам възможност, знам, че има да поздравиш, тук си подготвила някакво. От твоя списък, не от моя. Моя ще го забавим малко. Следващата песен е "Дай си ма майчинко", обаче искам, уважаемите зрители, да насочат своето внимание, да чуят твоето изпълнение. Ти си, колеги, вие сте. Негнала.
Сега малко заповядай да си въздъхнеш, малко да починиш. Предаването не е само пеене. Така, продължаваме, уважаеми зрители. Колегите да ме ориентират само с минутите, защото знам какво ще стане след малко, като включим. 7 минути имаме. Сега, давам ти възможност, Кари, да поздравиш, ако има още хора, защото след малко ще ти е трудно. Така, повярвай ми. На тебе даваме трибуната сега в момента. Ти си бижуто тази вечер. Секретарят на нашето читалище, госпожа Роза Балиева. Така. И също така групата ни за автентичен фолклор. Ти с тази папка ставаш и вече водеща. Спокойно може да станеш и водеща напред. Добре, извинявай малко, така си позволявам. Да, както и групата ни за автентичен фолклор, Криста. И нашата хореографка. Поздравявам. Много им благодаря за подкрепата и коража, които ми дава.